А в последно време Израел непряко подпомогна Хамас и палестинците на Западния бряг, в смисъл, че създаде ли по-скоро отслаби палестинската власт и в известен смисъл позволи засилването на контрола на Хамас в Газа. Както знаем, те имат напреднали военни технологии, с които ни обстрелват. През последните 10 дни израелците са принудени да се крият в убежища, а евреите в Газа и така наречения територия Газа почти ежечасово са принудени да се крият в такива убежища. И резултатът беше, че умерените бяха отслабени, а военните групи в Газа станаха доминиращата сила в сред 5 милиона палестинци, не само в Газа, но и в Западния бряг, защото твърдят, че представляват техните недоволства, особено сега при сблъсъците с евреите. И на практика заеха водеща роля в тази ситуация. Ако поставим основния акцент върху него по отношение на тези ракети, които прехвърчат между ивицата Газа и територията на Израел, това е само, бих казал, по-повърхностното измерение на ескалацията. Върха на айсберга. Точно така. А по този връх ние имаме точно за това, което вие споменахте. А именно напрежението в тези градове с смесено население в самия Израел. И това допълнително нагнети напрежението около тази ситуация. Даже когато започна самия конфликт, акцентът беше основно върху това колко ракети е изстрелял Хамас и колко съответно израелските отбранителни сили спрямо ивицата Газа. Но в последствие това напрежение, за което говорим, в рамките на Израел започна да се случва като първа стъпка, а след това станахме свидетели на втора стъпка, иначе до тогава спокойния Западен бряг също стана свидетел на изключително сериозни ексцесии по улиците на редица градове. И това отрови буквално атмосферата и не случайно всичкото това рефлектира и върху на този етап, това, което спокойно можем да кажем, е спънатото положение за опитът за формиране на кабинет в Израел. Двете страни на този конфликт, чисто като публики, веднага започват все по-силно да подкрепят своята страна в този конфликт, а другия резултат от това нещо, от това военизиране на атмосферата, от тази разломност на ситуацията е, че тази концепция, която иначе ние знаем за два народа, две държави, става все по-невъзможна, точно заради това, за което казвате, заради високите нива на подкрепа за конвенционални военни операции един срещу друг. Разбира се, ако израелските отбранителни сили стъпят на терен в ивицата Газа, тогава ставаме свидетели на трета интифада и тогава разговор вече няма да е дали кога ще станем свидетели евентуално на деескалация, а докъде може да стигне ескалацията. Това, което в момента се случва и от двете страни, е, че този конфликт като че ли радикализира и двете страни. Той определено работи в полза на Нетаняху от една страна, който изпитва определени трудности в момента в ръководството на Израел, включително и при съставянето на поредното правителство, където той не успя. А от друга страна, по този начин Хамас практически овладя ръководството на Палестина. Говоря политически. Махмуд Абас губи все повече и повече губи почва. Фатах, неговото движение на практика е в отстъпление. Не случайно бяха отложени и изборите в палестинската автономия. За сметка на това Хамас се опитва да се профилира вече не само като сила, която владее ивицата Газа, но която поема отговорността за защита на палестинските интереси навсякъде в рамките на Израел. Това е новото, че те поставят вече не Газа, а Йерусалим начело на своята политика в момента, включително и исканията им спрямо Израел за прекратяване на
бойните действия са свързани не с блокадата на Газа, нейното премахване, която вече тече от много години от израелска страна, а с решаване проблемите в Йерусалим.